Добър ден, здравейте колеги, благодарим ви за интереса към днешната ни пресконференция, която всъщност е официално представяне на новия селекционер на женския национален отбор по волейбол на България. Както знаете, вчера бе проведено заседание на управителния съвет на Българска федерация по волейбол. На това заседание бе избрана Антонина Зетова за селекционер на жените. Тя бе подала кандидатура заедно с Иван Петков и нейната бе предпочетена. Днес тя е тук с нас и ще може да ви отговори на всичките въпроси, както и президентът на Българска федерация по волейбол Любомир Ганев и Николай Иванов, главен координатор на националните отбори към Българска федерация по волейбол. Всички те са на ваше разположение. Първо ще дам думата на Любомир Ганев, който да приветства официално Антонина Зетова като част от женския национален отбор. Здравейте на всички. Първо, Тоня, наистина добре дошла. Мисля, че напълно заслужено и съвсем логично. Нейната кандидатура беше предпочетена и аз искам да заявя, че ще направим абсолютно всичко възможно като федерация да подсигурим най-добрите условия, и да не се различава по нищо от това, което мъжете ползват като условия. Така че знам, че ще чака доста работа нейния щаб и състезателите, които избере. Тази година не е много тежка, имаме волейболна лига на нациите, имаме световно първенство, така че ще вземе поне 4 месеца и половина, ще има доста интензивна работа. Мисля, че това от мен. Ники, ти днеска ти кажи как е реда тук, първо това не. Да. Ники? Здравейте от мен. Сега наясно съм, че акцентът е на друго място. Използвам възможността да поздравя Тони с избора и за треньор на женския национален отбор. Също така и да я поздравя останалите двама треньори, които са в селекцията на Ю-21 и Ю-19 при момичетата. Изборите са си избори, но има някои неща, които трябва да се вършат и са се вършили. Използвам възможността да благодаря на менеджерското звено, което е към Българска федерация волейбол, защото в този период, когато нямаше избрани селекционери, ние свършихме един така доста сериозен обем от работа, което ще бъде от помощ на Тони и нейния щаб, а също така и на другите щабове, които ще се влеят в подготовка. Имам предвид като организация на игра, като някакви програми, като резервации за хотели. Вече има сериозен интерес и от страна на други отбори за контролни срещи в спортния ни календар. Така че от тази гледна точка това звено ще бъде от помощ на Тони. И за да не бъда вече, да не изпадам в много приказки, пожелавам и да има късмет, да има кураж, ентусиазма да няма напуска. И ми се струва, че точно нейното появяване в този период е много важно. Имаме нужда от една така положителна енергия, която мисля, че с нейното привличане или по-скоро нейното назначение в националния отбор ще се затвори така цялата картина и се надявам да има по-добри дни за женския национален отбор. Благодаря ви. Само преди днеска искам да кажа, че благодариме също и на Лоренцо Мичели, който знаете 3 години беше треньор. Аз се чух с него вчера, казахме, защото естествено трябва да научи новината не от медиите, а от нас. Все пак за нас той свърши много добра работа, така че всичко и от тази гледна точка е чисто. Знаете, неговия договор изтече с последното състезание през 2024 година, но независимо от всичко, за да няма някакви очаквания, обадихме с него, благодарихме му за добре свършената работа и вече гледаме смело напред с Тони начало. Аз искам да кажа, че Антонина Зетова няма нужда от представяне, въпреки че днес я представяме като селекционер. Безспорно тя е едно от най-големите имена в женския волейбол на България, но да напомним и на вас отново, че последните успехи на женското направление на националните отбори са свързани главно с нея. Под нейно ръководство имаме завоюван исторически бронзов медал с
жените по 23 години от световно първенство, а тази година ни донесе изключителна радост с европейската титла за жени под 18 години от европейското първенство, което е първа титла в женското ни направление 43 години и това са успехи, които не трябва да се подминават с лека ръка. Сега ги пожелаваме и в женски национален отбор. Да. Аз първо искам да благодаря на Федерацията за оказаното доверие и за оказаната чест да водя женския национален отбор. Всички вие, голяма част от присъстващите тук знаете, че и като състезател, и като треньор на мен най-голямата ми страст е била националния отбор и това да се представяме добре с националната фанелка, което съм правила и ще продължавам да правя и в бъдеще, е преди всичко да работиме скромно, да работиме с цел постигане на резултати, защото това е важно и за нас като отбор, и за нашата нация. И да продължаваме да носиме с гордост националната фанелка. Това е така, това мога на пръв поглед да ви кажа, че осъзнавам, в смисъл винаги съм знаела каква отговорност е това да водиш женския национален отбор или да играеш за женския национален отбор. Ще продължавам да работя със същата страст и се надявам да ви донесеме още радости, каквито бяха и това лято. Ако имате въпроси. Гери. Най-първият въпрос е сега щаба сте. Кои ще работиш по-добре? В щаба? Ами, да, щабът взехме решение, целият щаб от U19, който успяхме да създадем през това лято, да бъде заедно и в това приключение, защото това са млади момчета, голямата част, работливи, амбициозни. Смятам, че точно на такива хора, които имат желание за работа, трябва да се дава шанс за израстване. И надявам се и до мен да остане и Лука Кепини, както беше и миналата година. Какви са основните моменти от концепцията, която е разгледала пост? Ами основните моменти от концепцията са, че трябва да се изгради силно ядро от можещи състезателки с лидерски позиции, с лидерски качества и покрай тях да се плавно да започнат да преливат тези, които са по-младите. Аз нямам, и аз като съм била състезател, никога не сме имали това нещо отбора да е изграден изцяло от млади състезателки, които още нямат нужния волейболен опит, нужния международен волейболен опит. Не, че не може, но ще отнеме много дълго време. Трябва да имаме много търпение, защото знаете, че това е процес. Няма как. Придобиването на волейболни умения не идва изведнъж и не идва на 18 годишна възраст. Дори не и на 20, дори не и на 21. Знаете, че трябва един състезател да стане на 25, 6, 7, 8, за да може вече да има необходимия волейболен интелект да интерпретира играта. Така че имам желание да направим сплав между по-опитни и доказани състезателки и тези, които са млади и имат качества и трябва да израснат, защото според мен това е правилният начин да израснат по-младите. Има поне 4 лидерки, които не са в отбора сега и ще ги назова по име. Елица, Христина, Лора, Наси доказва също. Вариантите са да се върнат в отбора. Ами аз смятам, че всички, които играят на най-високо ниво и са в нормална волейболна възраст за това да допринесат с нещо за националния отбор, трябва да са вътре в националния отбор. В смисъл, те трябва да бъдат поканени. Аз ги уважавам всичките много като състезателки, с някои от тях съм играла, даже в края на моята кариера се засякох, когато те бяха млади и когато аз трябваше да се върна да помагам на отбора, когато бяха предимно млади, ти си спомняш сигурно, това беше 2010 с Драган Нешиш начело. Значи тая роля и аз съм играла като състезател и то бях на 36 вече, нали, не на 30-31-2. Но
трябва тепърва да видим те какво мислят и какво им е отношението към националния отбор. Проблематично според мен е това, че някои от тях вече са майки, някои от тях са съпруги, така че трябва много големи компромиси да се направи. Не е като едно време имаме само световно, имаме подготовка за световно, отиваме и играеме. Сега знаете, че има ВНЛ, веднага след това световно, спортния календар през последните години стана много натоварен за младите момичета също, а камо ли за тези, които са вече на една възраст, нали, над 30, трябва да имат много добра мотивация, трябва да имат идея, трябва да имат стимул, трябва да имат вдъхновение, за да играят. В този смисъл вие успяхте ли да проведете разговори с тези изборени състезателки вече и предвид вашите близки отношения с Илица и с Кристина, това би ли помогнало те да се завърнат поне за важните състезания в следващия цикъл? Сега, аз искам едно нещо да кажа, защото с тези близки отношения страшно много се спекулира и в едната и в другата посока в течение на годините. Знаеме и преди това се е спекулирало. Това, че нормално е да имаш по-близки отношения с човек, при нас говоря за Елица, с която тя ме е била като дете, когато аз съм играла в Перуджа и играхме заедно цял сезон. Няма как да нямаш някакви отношения, но аз правя много добре разликата между отношения и между професионализъм. Това трябва да бъде ясно. Не, че сега, ето, аз идвам, Еци, Пая, елате да играете. Аз разбирам, че всяка една от тях си има семейство, има деца, има кариера, дали е в началото, дали вече е към края и така нататък. Не се получават така нещата. Така че, когато говорим за национален отбор, за работа в залата, аз държа нещата да са строго професионални. Няма приятелство, няма близки, далечни. Елица и Паяка и Нася ги оценявам като професионалисти преди всичко. Нали, после останалите взаимоотношения. Надявам се да съм била ясна. Аз само искам да вмъкна нещо, което е просто да разбереме какво означава национален отбор. Знаете, че онзи ден приключи конгреса на FIVB и в самита, който направихме, в една от презентациите беше представена Словения, която презентация започва така. На 2004 година Словения беше на 64-то място в ранкинга. И самия президент каза, дойдоха едни момчета при мене и казаха: господин президент, ние имаме една мечта да играем на Олимпиада. Тези хора, те казаха, че те ще жертват всичко от себе си, нали, за да се постигнат голямата цел. И знаете, Словения тази година за първ път участва мъжки отбор на Олимпиада. Нали, така че ние трябва първо да накараме състезателите да искат да бъдат в национален отбор. Да са готови да дадат всичко от себе, защото повярвайте ми, аз съм бил над 15 години в национален отбор. Нали, жертвите са много, особено, както каза Тони, за хора, които са семейни, майки. Нали? Така че ние наистина трябва да уважаваме тяхното решение. Нали? Ние само можем да им подпомогнем те да вземат това решение да бъдат за национален отбор и наистина да се раздават за национален отбор. Защото ако един състезател не иска, нали, по-скоро, нали, и да дойде, нали, ако той не иска да бъде в национален отбор, това по-скоро ще се отрази негативно на колектива. Ние сме колективен спорт, където играта на всеки зависи от играта на твоя партньор, на твоя съотборник. Нали, така че нашата цел е да ги накараме те да поискат всички. Независимо говорим за жени, говорим за мъже. Защото само тогава, нали, те ще искат да тренират, те ще искат от треньора да казва какво трябва да правят, повече само и само да се постигнат някаква цел. В такъв случай как ще ги накарате, въпрос към госпожа Зефова? Ги накарате да играят за националния отбор? Той Любо сега го каза това нещо, че ние не можем на Те сила. не поискат, нямаме. Никой не може на сила.
да се... Ние може да се подсигурим да направим възможно най-добрите условия. Да имат най-добри условия за подготовка в зали, в хотели, пътувания, но ние няма как да направим. Нали? Включително и да, можем да отделим от наградния фонд, за да според от наградния фонд, първо трябва да стигнеш до някакво определено место, защото и състезанията VNL, което е комерциално състезание, нали, там големи премии се разпределят от 8 место нагоре. Така че нашата цел е точно тази, нали, трябва да се знае. Когато да, вярно е, всеки ще каже, вече никой не играе до там. Не е така, мога да ви дам пример. Словенците, нали, чак сега, 3 човека се отказват от този отбор. И президентът им това казваше, как един човек не ми поиска един турнир да не играе, един матч да почива. Хора на по 40 години близо бляха. Нали, и Урнаут, и тези, които сега се отказаха. Вика, как един път не ми поиска, нали, човек на близо 40 години, той не много добре знае какви са, защото все пак там говорим лагери, които са по 4-5 месеца. Това са постоянно тренировки, пътувания, мачове, пътувания, нали, далеч от семейство, далеч от роднини. Така че ние няма какво да направим. Не можем. Бяхме опитвали на времето, нали, който откаже националния отбор да не го пуснеш да играе на мъка, това няма как да стане повече. Знаете, ние сме живеем в отворено общество. Нашата цел е да събудиме, нали, да ги накараме да самите състезателки и състезатели да искат да поддържават, нали, да станат като нея от женско направление, нали, като Цец Соколов, като Матей Казийски и така нататък. Нали, затова искаме да създаваме идоли, за да могат младите, които искат да играят, да дойдат и наистина да изорят игрището, както казваме. Не е тайна, че имаше състезателки, които и заради лечение бяха в националния отбор. Това е, знаем го, по-скоро твоето име биде било магнит, да кажем, за повечето състезателки. Не знам, ще видим. Ще видим. Аз това, което много искам, дори в предварителните разговори, които водихме с Любо и с други членове от управителния съвет, аз смятам, че е много важно да създадем атмосфера, която да привлича. Значи тази атмосфера, която успяхме да направим в У-19, на принадлежност към националната фанелка. Защо? Защото аз съм го имала това нещо, то не ти знаеш. Всеки път ми се обаждат, ела помагай, аз се връщам и помагам. Ама не, да, защо, не, как и така. Помагала съм 2 пъти, съм се връщала когато трябва. Защо? Защото така съм го усещала. Защото за мен това да си в национални отбори, да обличаш националната фанелка е много по-важно от кариерата, която правиш в клубния отбор. Тя не е маловажна, защото ти там капитализираш твоя труд, нали? Това моженето, което можеш. Ти всъщност и там израстваш като състезател. Но двете неща трябва да вървят заедно. И това не знам защо, понеже сега аз имам поглед вече върху голяма част от гарнитурите, нали, и от малките до жени. При малките това нещо е много силно изявено. Много силно изявено и много лесно се изважда на преден план точно тази национална гордост, национална принадлежност, това да играеш. При малките борбата да влезеш в националния отбор е голяма. Там искат много хора да бъдат в националния отбор. Това е цел номер 1. Докато след това някакси в един момент, и това става може би в двете гарнитури, до У-20, и У-18, У-20. И нагоре вече, когато стигнат в мъже и жени, изведнъж някакси като че ли стават различни амбиции, или се примиряваш, или си доволен с това, което си постигнал. И някакси тази национална отговорност минава на заден план, или спира да съществува даже. Това, което ми е интересно и много искам да възвърнем е тази национална идентичност и това нещо да се чувстваш горд, че играеш за България и че си част от националния отбор, каквото беше едно време. И ще искам само да кажа, че ние сме в България. Няма друга спортна федерация в България, в колективен спорт, която да има от 6 световни първенства, да има 6 отбора представени на световно първенство, и от 2 европейски първенства да има 2 отбора, които ще бъдат представени. Няма друга такава, нито футбол, нито баскетбол, нито хандбал, нито водна топка, нито ръгби там, както искате да ги изборим. Нали? За да се правят, за да се постигнат тези неща, наистина трябва да има отдаденост. И мога да ви кажа, че много от състезателите, защото и самия Кико Бленджи ни каза, че много от състезателите, които са били в национален отбор, които по една или друга причина са се оттеглили не когато трябва да им дойде време, т.е. като станат на 30,
2, 3, 5, 6, 7 години там и така нататък, са оттегли по-рано. После разбират, че по една или друга причина са направили грешка, защото виждат, че вече не играят такива хубави отбори, където могат да получават повече пари. Нали. Все още националният отбор е витрина. Нали. На времето беше единствената витрина, защото нямаше социални медии. Нямаше толкова мачове да се излъчват от телевизията, няма къде да видиш някой състезател. Нали. Сега е по-лесно, но самите създатели осъзнават, аз станах от национален отбор, ама допреди играех в отбор, който получавах хикс пари, сега играя в отбор, който получавам на половината. Нали. Дали това не е, защото не играя в национален отбор, защото аз си мисля, че съм със същите сили. Нали. Така че и тези неща са много важни и аз наистина се радвам, когато виждаме, аз бях с нейния отбор, нали, и бях свидетел как всички деца, нали, освен че се разплакаха на това, как цялото първенство го изиграха, буквално задружени, играйки една за друга, помагайки си, гледайки в очите на всяко нещо, което каже. Нали. Такива хора търсиме ние. Не случайно Веласко казва, искам да видя огън в очите. Нали, тук си да правиш нещо. Да тренираш. И няма как да го мотивираме това нещо. От анализа ви какво наследявате от Лоренцо Мичели, къде ще тежко промени? Вече е чисто волейбол, по-скоро, освен в менталитета на отбора и това, че иска да играе за национална отбор. Смятам, че можем да надградим в много от фази. И в двете фази на игра можем да надградим, можем да бъдем много по-подредени, много по-агресивни в някои от елементите. И мисля, че първо, за да бъде отбора конкурентен тази година и по принцип, нали, тази идея, която имам, аз бих искала да се върнат по-опитните състезателки. Тези, които поради една или друга причина напуснаха националния отбор през последните години. Сега не искам да влизам в подробности, но пак казвам, че за да имаме, трябва да имаме волейболно IQ, трябва да имаме волейболен интелект и волейболен опит и мотивация. Когато всичките тези неща ги има, тогава може да бъдем конкурентно способни на останалите отбори. Не на всички, естествено, защото няма да забравя, по време на пандемията Терзич направи един семинар за сръбските си треньори и каза, нека да не се заблуждаваме, първите 4 отбора от Олимпиадата са със среден ръст 188 см. Нали? При жените това има значение и аз смятам, че има значение и затова може би мисля, че Елица не само като, нали, състезател, който е доказан състезател, но и в системата на игра с нейния ръст. Само тогава можем да се бориме адекватно с диагонали като Варгас, като Бошкович, като Егоно, нали, имаме някакво ръстово предимство. Така че бих искала да стъпаме на някаква основа, която е базирана на опита и покрай този опит вече да вкарваме млади състезателки, които първо имат голямата мотивация, после имат качества, нали, да бъдат в женския национален отбор. Не по начина, може би, по който го направи Мичели. Много не бях съгласна с безразборното вкарване на клуб, с много малки състезателки, които стават мнозинство в един момент. Тия неща след това започват малко да стават, да кажем, нерентабилни спрямо динамиката на отбора. С оглед на предстоящите в следващите години състезания на световно, има европейско, разбира се, и на олимпийски игри след 4, но как ли сте върнала такова важност във вашия проект? В нашия проект, в моята стратегия, която им представих, всяка година оказва значение. Значи, дори и да е един 4 годишен олимпийски цикъл, ние не можем от тук да мислим за 4-та година. Ние трябва да мислим година за година, всяко едно представяне, всеки един форум, който трябва отбора да играе. Той ти носи сплав, спойка, носи, колкото по-добро е класирането, толкова повече точки печелиш в ранглистата. Знаем, че тази прословута ранглиста в момента е най-важното нещо, защото вече много неща се извършват на базата на ранглистата.
И пак успоредно с това, което говорих и преди малко, значи за да се създаде силен отбор, трябва да има силен колектив, силен дух, трябва да има идея, трябва състезателките да се чувстват, как да кажа, ценени под някаква форма, да имат стимула и вътрешната мотивация да се раздават. Просто нещата са много, нали, комплексни, но не можем да изтърваме етапи. Сега имаме VNL, имаме световно, имаме VNL, имаме европейско, след това имаме пак VNL, пак надявам се да имаме VNL всъщност, нали, всяка година. Трябва да имаме, да. И след това ще видим докъде след 3 години, може би тия по-младите ще се намерят място. Защото както и да гледаме нещата в момента, има много момичета, които са много млади. Те са на 18, на 19. Това е прекалено малко. Прекалено са малки, за да очакваме от тях да направят. Не можем с този отбор, нали, дори с от-20, да кажем, след 4 години те ще бъдат на 22, 3 и много зависи къде играят, с кои отбори играят, как се развиват. Така че не можем да кажем, сега ще вземем само малките и след 4 години ще играеме, примерно ще се бориме за Лос-Анджелис. Няколко пъти споменахте VNL и с оглед на това, че искате все пак възможно да се завърнат и по-опитните състезателки. Смятате ли, че те биха имали възможност дори чисто физическа, времева и всякаква да участват и в VNL на световно, в VNL на европейско, в VNL и каквото просто? Ами трябва да се търсят и някакви компромисни варианти, но аз го казвам от личен опит като състезател, който бях на 35 години, когато се върнах за последно да играя. Колкото по-възрастен ставаш във времето, толкова повече не трябва да почиваш. Защото ако почиваш, след това не можеш да влезеш 3 месеца във форма. В смисъл, дори и за следващия ти сезон е по-добре да бъдеш ангажиран, дори на облегчен режим, в смисъл. Не е сега да имаме някакви издевателства, да са целенасочени нещата. Но вярвайте ми, колкото по-възрастен ставаш, толкова повече не трябва да се почива. Ако искаме да играем в добри отбори, с големи амбиции, с добри договори и така. На фона на скромните резултати, ви ги нарекла на мичели като резултати. Кое са скромни? 7 место на европейско скромно ли? 7 место на европейско. Ами кажи, кога сме били България в женски отбор? Кога? Питам, кога 7 место на европейско сме били в България в женски отбор? Кога? Коя година? Били сме на трето място. Да, били сме на трето. Да, 2001, но не от 2015 нататък, нали? Лигата на нациите, на световно първенство, да не ги говорим. Има ли поставени конкретни цели, като класиране и като търсене на цели? Еми първо в VNL е задължително оставане в VNL. Нали така? За световното вече е малко да кажем, сложно, защото нито са излязли групите, ние не знаем в каква група сме, не знаем какви са шансовете. В смисъл, че каквото и да кажем ще бъде... Каквото и да кажем ще бъде така. Нали, ние искаме всички да се представяме по-добре, Тони, ти поне ме познаваш. Но познаваш ме, че няма да тръгна да говоря на празно. Нали, сега тук да казваме някакви лозунги и така. Само да припомня, че вчера след заседанието на управителния съвет от управителния съвет казаха, че има поставени цели за първите 2 години и за всичките, за този период за европейско, световно и за 2 участия в Лигата на нациите и на база представянето на тези минимални, както бяха определени цели, ще се говори за продължението на договора. Автоматично, да, 2 плюс 2 години. Тоест това вчера излезе официално от управителния съвет. Значи само да кажа, знаете, че, както каза Тони ранкинга, нас не трябва поне с 2 позиции всяка година да дърпаме напред в ранкинга. За да можем към края, когато 2024 година последните 3 отбора се класират в юни месец, нали? Т.е. даже в юли, нали? Да имаме шанс да сме след първите 12, т.е. да си близо около тези там местата, където се разпределят. Нали? Това какво означава? Аз съм казал на Тони. Естествено, гониме като минимална цел оставане във волейболна лига нациите тази година, нали? Естествено и следващата, тук останеш тази, автоматично играеш следващата, нали? И в световните първенства, ако можем да се класираме в десятката, нали? Това ще са едни огромни успехи, нали? Едни огромни успехи, след трябва да видим какви са групите,
след че се паднеш в група с Турция, Италия и Щатите, нали, може да бъде много трудно, но ако се паднеш в по-лесна група, нали, може да стане. Така че успехите ще бъдат тези, ще бъдат заложени минимални цели, които са постижими. Аз лично мисля, че след разширението на волейболна лига нациите, след влизането на отбори като Чехия, отбори като Корея, които и до сега почти всяка година бяха последни, това са отбори, които сме побеждавали, може да побеждаваме. Нашата цел е да играем в волейболна лига нациите. Защо? Защото ако отидеш да играеш Европейска лига, нали, означава играеш с много по-слаби отбори от тебе. Дори да я спечелиш, нали, те няма да се донесат такива точки, които да натрупаш за ранкинга. Защото една победа срещу отбор, който е по-напред от теб в ранкинга, дава много повече точки, отколкото една победа с отбор, който е 10 места под тебе. Както беше за Олимпиадата. Да. Видяхте за Олимпиадата, ако спомняте последния матч, Канада беше на 9-та позиция, Холандия бяха на 10-та позиция, нали, трябваше победа на Холандия да направи каквато и победа, за да може да мине Канада, която беше преди нея. Холандките ги победиха даже и 3-0, те спечелиха плюс 7 точки от ранкинга, Канада загубиха 7 точки от ранкинга, те имаха 4 точки разлика. Що се отнася до успехите, искам да ти припомня, че нашия женски национален отбор беше преди 2013 година един гейм от класиране на финал на шесторка на Гран При. Тони, ние бяхме с мъжете на една точка от класиране на Олимпиада. Много добре си спомням. Аз не Гран При сме го играли и сме били, пак повтарям, състезателките, които са били тогава, не са състезателките, които са днеска. Окей, но казвам, че все пак резултатите на Мичели, колкото и да се опитвате да ни убеждавате, Аз никой не те убеждава тебе, ние сме поставили за цели, той ги е изпълнил. Не случайно управител съвет ме гласувал удължаване на договора. Нали? Знаете, че на Мичели договора на всяка година се подновяваше. Нали? Поставяш му задачи, щом ги е изпълнил и то автоматично. Задачата му за 23-та година беше до осмицата на Европейското първенство. Така ли беше, Мики? На мен ми се иска по-скоро да гледаме напред, а не да се връщаме какво е направил Мичели. Сега всеки един тренер... Ние сме облагодарили. той е сложил една основа, която сега тя ще се бори с нея. Да, Само да кажа, Ники, не се опитвай да вкарваш неща. Няма нито една състезателка, която се тръгна заради Мичели. Нито една. Аз съм говорил с всичките, защо се тръгват. Всички съм ги разбрал. Емилия, заради това, че искаше да се отказва и да става майка, която тя вече стана. Елица също ми каза, Люба, това е последна година. Нали? Христина Лучкова беше решила, аз се помолих да играе един турнир в Турция на ВНЛ. Няма нито една. Нас е съвсем друг е казуса. Не, няма да го споменаваме. Тази Гана Димитрова изпрати един имейл, че спира с националния отбор на 26 години в федерацията. Спира с националния отбор. Нещо от Мичели. Спира. Единствената, която ми е поставила въпрос Мичели треньор, не беше Лора Китипова, която каза, аз ако се върне Иван Петков, това бяха нейните думи, мога пак да дойда в национален отбор. Викам, освен да кажа на управител на съвета, аз нищо не мога да направя. Аз не връщам треньори, както виждаш. Поставяме на масата, обсъждаме, гласуваме. 17 човека. Нали? Щом се постигне мнозинство, се избере един човек, всички 17 човека заставаме зад него. Нали? Както на времето всички 17 човека сме били зад Мичели, нищо, че някой от членовете на управител съвет се опитваше да се дава изявления, нали? Щом се вземава на нещо, се гласува, застават всички зад него. Както към момента всички сме за Тони. Тя ще има хоризонтна работа, ще бъде подсигурено абсолютно всичко. Целите, които ще бъдат възложени, както казах, за автоматично продължаване на договор, ще бъдат напълно изпълними. Пак повтарям, нашата цел е, ако можем всяка година с по 2 места напред да отидем в ранкинга. В момента сме на 20-та позиция, нали така? Или 21-та. Ако успеем живот и здраве до 28 година да бъдем някъде 12-13-13 место, нали, това е един огромен успех. Влизане в десятка на световно първенство със сигурност ще качи поне в 4 позиции в ранкинга. Това, че ти не вярваш, нали, ние останете да викам ти да бъдеш тренер на национален отбор. Ние искаме някой, който вярва в този отбор. Нали. Пак повтарям, резултатите идват с работа и с мачове. Те не идват с приказване по така да стоиш и да стоим по кафет. Нали. Идват с наистина работа. И то всеотдайна работа. Други въпроси? Въпрос, обсъжда ли се вариант като при мъжкия отбор да се състезателите да бъдат обвързани с някакъв тип дългосрочен договор? Пак повтарям, 2 плюс 2 години ще бъде... Състезателите говорят, не за...
Към настоящия момент не сме говорили, макар че това е една много хубава идея, но предвид това, че имаме състезателки, които са на години, ние няма как да ги обвържим. Просто при мъжете нямахме такива, които, те всички, които бяха на години, те се отказаха предварително. Като говорим Соколов, Скримов, нали, тук няма как на една жена, която е вече на 30, на 2 години, която е вече станала майка, ти да обвържиш 4 годишен договор. Нали? Така че тук тренерът ще има пълното право, нали, да подбира състав за, казах, ние гоним всяко едно състезание е важно, всеки един матч е важен. Дори една победа с по-слаб отбор, дали победиш 3-0 и 3-2, ти носи няколко точки в повече. Нали. Загуба от по-слаб отбор, ако загубиш, само пък лошо, може да загубиш 2-3 позиции в ранкинга, да смъкнеш само от това. Така че тя ще има пълния карт-бланш да си подбира всеки един състав за всеки един определен матч. Нали. Знаете, много пъти съм го казал, пак ще го повторя, защото всеки се прави, че не е разбрал. Нали. Българска федерация волейбол. Управителен съвет избира треньора. Треньора предлага треньорски щаб, а треньорския щаб заедно дава предложение, които да бъдат състезателите. Така ли е, Тони? Така ли беше и при тебе? Някой намесил да се, някой да ти каза кой да играе. Това искам да го знаете всички, не да казват, ти там играят те, защото някой казва. Не, значи казах, нашия ангажимент като федерация беше да изберем треньора. Тя се предлага треньорски щаб, естествено ние го приемаме, и треньорския щаб заедно решават кой е състезател. Те може да преценят този състезател да играе за единия турнир, този да играе за другия турнир, този може да играе всички турнири. Това е вече лично не е на преценка. Естествено, че ние като федерация искаме най-добрите да играят национално отбор. Това съм го казал и не го повтарям. Всеки, който иска и най-добрите да играят. Ще има възможност да се готвят повече хора, нали, ако има хора, които не са включени да заминават за някои от състезанията, да останат да продължат подготовката. Пак повтарям, играе се на всеки 2 седмици волейболна лига на нациите. Нали. Това, което са предварителните данни, нали, още на 10 декември ще излезе официално, но предварителните данни, че и 3 турнира ще бъдат извън Европа. Нали така, Ники? При жените. Нали. Докато при мъжете има един домакински турнир тук в Бургас, нали, при жените нямаме. Така че и 3 състезания ще бъдат извън Европа. В момента водим разговори, ако може някъде да не се връщаш и дойдеш пътуване, а пак 11-12 часа полети, ако трябва да направим някакви приятелски срещи, нали, водим някакви такива разговори. Нали, но пак повтарям, ние до вчера нямахме треньор. Вече имаме треньор. Нали, самите треньори с техния щаб може да дадат предложение, някой може на приятелска основа, това, че се познава с някой треньор, да договори нещо, вече ние да го финализираме като федерация. Тя госпожа Зетова каза, че просто припомним, но каза, че за година сега ще се гледа по отношение на състава. По-рано ви отговори на въпросите, ако иска само нещо да добави. Не, това е... Гери, кажи, Варадин. Искам само да попитам в времева граница какво предстои сега да се подаде като информация към Министерството. И второ, в общи линии, вие споменахте, господин Ганев, че се обмисля въпроса евентуално Тони да бъде облегчена и да бъде само треньор на националния спорт, за да не съчетава клубното с националния. Значи до 29 ноември Българска федерация волейбол трябва да представи към Министерството на младежта и спорта програмата за всичко, което иска да бъде финансирано. По-отбори, по-гарнитури, по-дни на подготовка, часове, хотели, състезатели и така нататък. Тони вече е дала списък, естествено сега ще има още тук няколко дена, да седне да се каже, първата, за този слагер ще ми трябва тези хора, за тези хора. Нали, естествено ние викаме по-голям брой от нали, тези, които ще заминат, защото в крайна сметка тренера трябва да подбере. Така че до 29 ноември ние трябва да сме вкарали за абсолютно всичко. Нали, колко от тях Министерството ще одобри, не мога да кажа, обикновено ние вкарваме програми, които са за около 4 милиона и 700 хиляди лева, Министерството одобрява за около 2 милиона и 100, 2 милиона и 200, 2 милиона и 500, нали? Казва, вижте къде да режете, нали? Вече почва да режеш. Дали ще режеш екипировка, дали ще режеш от някой отбор, който още няма да бъде финансиран, дали ще режеш от подготовка. Естествено, треньорите не искат да бъде рязано от подготовката, нали? Защото той каза, аз за да постигна успех съм се направил, че ми трябва 60 дена на подготовка, нали? Така че... Да. Аз почнах с това, ако си спомняте, че нали, менеджерското звено на всички национални отбори са извършили един етап от работа, една част от работа, която е задължителна. И тази работа е започната да се
върши след среща на изпълнителното бюро на федерацията и взета една стратегия. Какво имам предвид? Тази стратегия включва женския национален отбор и Ю-21 да се готвят на едно място. Да разполагат с, ако трябва да има някакво преливане на състезателки от чисто логистична гледна точка, това да не представлява някакъв проблем. Нали? След това по-малките гарнитури по същия начин ще работят в една зала. Нали? Локацията ще бъде тук в София. На женско направление локацията ще бъде в София. Това нещо е направена някаква заготовка и вече сега от тук насетне Тони ще има възможност да каже: това горе-долу сте го направили, моята идея е друга. Тук, примерно, може ли да го промениме? И затова този срок, който ще остане до 29-ти и де-факто от днес, след приключване на тази среща, веднага ще имаме работна среща, на която, примерно, ще почват вече да се дискутират точно тези неща, за да може да бъдем изрядни пред Министерството и вече от началото на годината да имаме абсолютно всички необходими условия да се провеждат подготовки и вече да има някакъв календар, който да следваме. А по втория въпрос, който питах, за сега към Тони нямаме такива изисквания, но ето аз казвам, аз съм отворен на разговор, като започне работата, ако видим, че може да бъде и за нея по-удачно и успешно да води само национален отбор, готови сме като федерация да седнем и да разговаряме. Защото аз лично, знаете, аз съм фен на това нещо, един треньор на национален отбор в мъжко и женско направление, не говоря за мъже и за жени, да бъде заед основно само с неговия си отбор. Нали? Знам, че е по-финансово вързващо за федерацията, но мисля, че това са правилни неща. Не случайно треньорите на големи отбори като Италия, такова, той имат забрана да водят клубни. Но пряко за сега ще остава така както е, в процес на работа, ще седнем, ще говорим, ако мислиме, че има такава възможност, ако се убедиме, че е по-добре, напълно сме отворени. Това не мисли, кога се очаква да година в началото или да се съберат за първи път? Кога ги виждате в... Кога трябва да се съберат? Да, да ги видите на едно място, тези, които сте поканили, тези, които са... Аз постоянно ги гледам, спокойно. В смисъл, постоянно ги следа. Говоря като отборна, но Да. Някъде началото на май, края на април, началото на май, може би с някои малко по-рано, зависи кой кога приключва с клубния отбор. Защото има хора, които приключват доста рано първенствата. Или далечния, да, по-точно в далечния. Всички първенства женски приключват на 1 май. А на 15 приключват мъжки, нали така беше, Ники? Това е вече по международен календар. Това са крайни дати, нали? Крайни дати. 5 мача финал. Тоест, ако играеш този състезател, играе в отбор, който играе за шампион, играе 5-ти матч, нали, FIB направиха строг календар, който позволява, нали, след като приключи отбор, поне 14 дена след това да нямаш никакво състезание. Нали. При жените даже 21 дена да нямаш абсолютно никакво състезание с национален отбор. Нали. Тоест да се използва това време, създател, ако може да си почине, вече не да преценява. Следва, че ако някои свършат на 5 април подготовка, няма да почиват един месец и да дадат на 5 май, тя ще ги ангажира по-рано, може би, нали? Но пак стана. Това са всичко тренерски решения, които щаба събират, вземат си ги, правят си... Би трябвало началото на май. Да. Горе-долу един месец преди началото на ВНЛ. Първият турнир е между 4 и 8 юни. Един месец е напълно достатъчно. Ние с У-19 имахме 5 седмици и половина. В Япония, не ви е достатъчно. Кога казахте, че ще бъдат определени държавите? 10 декември. Ще бъдат определени турнирите, градовете. Това, до което знаем за сега, че сме извън Европа и трите турнира при жените. Че са и трите фази, не че са извън Да, и Европа. трите фази, Трите да. фази, което пак не е Мисля, лошо. че един е в Канада, но ние не сме в него. Защото Канада има 2 турнира при мъже и жени. Мъжете са в Канада. Още нека да излезе официално. Мъжете е по-леки програма. Имате ли още въпроси? Да вървим към приключване. Добре, благодаря на всички за
присъствието и за участието на Тони Зетова, на Любо Ганев и на Ники Иванов. Само да ви анонсирам, тъй като тук е и националният селекционер на мъжете Джан Лоренцо Бленджини, най-вероятно в следващите дни или до седмица ще има пресконференция и с него по повод подготовката, състав и така нататък, подробности, за да няма спекулации за мъжкия национален отбор. Ще бъдете информирани при първа възможност, но имайте готовност в следващите дни да има пресконференция с Бленджини. Благодаря. Чакайте да покала, аз стиснем ръцете за пред мен. Всички това чакат. Твоята не, това не е телефон.